Украински военни части, редовни военни части. Тук не говорим за някакви паравоенни, не говорим за някакви групи от хора, които са събрали, сложили са милитарияките и се правят на не. Говорим за редовни военни части, командвани от президента на Украина, а един актьор, който го произведоха президент и разбира се, инспирирани, защото тук никой не си прави илюзия, че украинският президент Зеленко ли се казваше, Червенко ли, не знам как се беше, Зеленко да го наречем, е изкомандвал украински оръдия, БТР и танкове да влизат в мирни селища, защото в една в следващите ни емисии хората, зрителите и аудиторията на Алфа ще видят и ще разберат за какво става дума в поне 10 селища, мирни селища в Донецки и Лугански регион са навлезли военни части и са устрелвали мирни жилища. Е, редовната украинска армия. Редовна армия стреля срещу свои жители. Тя не стреля срещу някакви войски, някаква военна част, която е нали, някъде дислоцирана, която някъде застанала срещу нея и се бие. Не е фронт. Тя стреля срещу жилищни сгради. Има едно видео, което може да го пуснем сега. Рядових оборонних пунктів українських. Та показва, това са кадри, които показват как редовни части і служителі на редовні служителі на українських воєнних сили. Със снайпери, с големокалибрено и с всякакво бойно оръжие, всъщност стрелят срещу свои съграждани. Подчертавам това, тъй като тук не става дума за сблъсък между две държави. Тук става дума за убийства на собствени граждани. Това е все едно. Сега представете си. Да, ето ясно се вижда, че отгоре е украинския флаг над военната техника, да, от която се... Точно така. Представете си сега български военни части, колкото и да е малка българската войска, 20 хиляди, 25 хиляди, след малко ще говорим по този въпрос, сравнявайки ги с полицията, тръгна се с бронетанкова техника, с това, което има, и започна да стреля срещу, примерно, жители на някакъв град или село, които смятат за свои врагове, не знам по каква причина. Или детска градина, какъвто случай имахме. Или училища, жилищни сгради и така. Ами, добре, каква ще бъде реакцията на българското население? Хората ще кажат, да, значи властта от София идва да ни избива. Ние друго не може. Това не е чужда армия. Това е собствената ти армия. Ти си в рамките на държавата Украина и със собствената си армия стреля срещу собствени граждани. В момента това се случва. Значи, тук има няколко селища, които са Пионерско е, Докучаевск, Октябър, Съсновско е, Александровка, Спартак, Донецк. Това са само, може би, една трета част от селищата, които са обстрелвани с снаряди. Разбирате ли, с снаряди. Не са някой да е излязъл да е гръмнал с пиштов или с тежка артилерия. Убивани са хора. Жилищни сгради са разрушавани, защото къде ще падне снаряда, нали, като се вика, един Господ знае. Само да обясним за хората, това всъщност на практика обаче се приписва на агресивни действия на Русия на украинска територия, нали така? Тъй като визирам тук детската градина, не която... Не може да се припише. Аз гледах съобщение на CNN, тъй като CNN е световната медийна мафия, която трябва да ви съобщи на всички, зомбите в света, как стоят нещата, кой кого напада, кой е лошия, кой е добрия. Така.
на заранее определенной точке размещается... Започнаха се промъкват информации, че журналисти на CNN са били близко до място, което се обстрелва. От кого се обстрелва не е ясно. Нали, не се казва. Но чуваме взривове, гърмат... И нали са били близо? Барам да бяха видяли по някой стрелян. Не, не, те са на украинска територия. В Украина би трябвало всички да знаят. Нали, там имаш Министерство на отбраната, имаш служби, имаш военно разузнаване, контраразузнаване, имаш вътрешни служби, имаш Министерство на вътрешните работи. Всички тези институции огромни и всъщност основни, тъй като те получават основната част от бюджета, би трябвало да дадат информация какво се случва, кой стреля. Ако те дадат единствен знак, че от руска страна се стреля, значи това ще до сега да се върти като космическа новина. Повярвай ми, просто ще да бъде новина номер едно. Те не могат да го изработят това, няма как. И по тази причина провокират взривове. Отива някакъв техен диверсант, в момента работят между 600 и 1000 инструктори, британски, американски, израелски, турски, в Украина, които обучават местни такива желаещи, да ги наречем, как да взривиш, как да направиш взрив насочен, как, нали, обучават ги в терористична дейност на практика, диверсионна терористична дейност. Тези хора, тези, дали са украинци, дали са някакви други, вече това няма никакво значение, те са наемници, отиват и взривяват нещо някъде и казват, ми то, тук стана взрив, не знаем кой го направи. Може би Русия. Нали, Русия, и така започва манипулацията. Да, Русия вече трябва да е изключително глупава и тъпа, да взривява детски градини или училища в Донецк. Целият свят се чака да нападнеш, да, ти Украина и ти отиваш да взривиш детска градина, нали, да още по-гадно. Но те разчитат на така, как да кажем, на кретенизма, на лумпенизацията на населението, защото тази лумпенизация вече върви. И хората викат, бе, виж сега, какво стана, бе, тук нещо се случи, ама какво се случи? Тоест, това е една психология на пропагандата. Аз искам да направя една специално предаване, тъй като съм подготвил. Подготвил съм някакви такива опорни точки. Как точно се извършва пропагандата? Не от времето на Хитлер, защото Хитлер е в много време. От времето на преди Христа. Как се върши пропаганда? Как се прави така, че да въздействаш на хората и те да повярват в нещо, което всъщност не е точно така. Това е една много стара практика. Много стара практика. Тя е прилагана от много владетели през вековете и в крайна сметка е изработена като сега в момента поне се работи като нещо, което може да се прилага и което може да работи при положение, че владееш световните медии. Сега, тук е въпроса, тук е мястото да кажем, че Алфа не е световна медия. Алфа е една телевизия, която съществува на пук на световните медии. И точно затова тук можем да кажем какво се случва. Случва се това, че съществото Зеленски, който го произведоха за президент на Украина, в момента е една марионетка, на която му казват, изкомандвай своите части, няма проблем, ние ще ръководим всичко, ние кои сме. Значи това са американски, британски, израелски военни структури, които ръководят там цялата тази офанзива срещу Русия, смятайки, че по този начин ще предизвикат световно обществено мнение, само че световното обществено мнение вече се обърна. Ние виждаме как в огромни в центрове на света, в световни столици, има огромни демонстрации против, дори в една Канада, която е в Обединеното кралство. Има огромни противодействия на това, което върхушката, световната, иска да наложи. Тоест, иска да ни направи зомбита, да вярваме в това, което те ни кажат
и ние да не, нищо да не... Е така, да си стоим, да си мълчим и да се съгласяваме. Това вече не върви. И те виждат, че не върви. И сега тяхната истерия, в момента това е проява на истерия, което вършат, защото Русия запази самообладание и даже започна да изтегля войските си. И каза, да, правихме си учение, но ето сега се изтегляме. Но ви показваме, че дали, извиняйте, но няма как да не нападнете вече. Това не е оная Русия на Елцин, не е оная Русия на Горбачов. Сега ще се сблъскате с... Ако искате, заповядайте, но ще опознаете страданието. Те го знаят това. И какво им остава? Остава им да насъскат местни украински или някакви международни наемници, които да отидат да правят диверсии, да убиват хора. Само, че те ще се сблъскат с съпротивата на самия народ. Украинския народ ще се дигне срещу това. Защото там, който живее там, който изпитва тези събития, който ги изпитва през живота си, не е така през медиите, той знае какво става. Те ще се сблъскат с съпротивата на самия народ. Украинския народ ще се дигне срещу това. Защото там, който живее там, който изпитва тези събития, който ги изпитва през живота си, не е така през медиите, той знае какво става. Когато бяхме в Крим и когато говорихме с нашите сънародници българите, те казваха много ясно, това, което стана в Киев, е фашистски преврат. Те искат да ни заличат, искат да ни приключат като общност. Вика, през всички тия години, на Сталин и на след това Хрушчов, Брежнев, ние съществувахме като българска общност. Никой не ни забраняваш. Сега тези искат да ни забранят и да престанем да говорим на друг език, освен на така наречения украински, и да се откажем от себе си, от собствения си корен. Ние това не можем да го направим. Това казаха нашите българи.